Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. След възстановяване на пълномощията с решение на последна съдебна инстанция, кметът на село Коларово Величка Спасова днес се върна на работното място. Това се случва година, след като беше отстранена с решение на Общинска избирателна комисия, потвърдено на първа инстанция – Административен съд Благоевград. Госпожо Спасова, от дистанцията на една година има ли промяна у вас, стъпвайки отново в този кабинет? Няма начин да няма промяна. Промяна има и промяната в личен план е, как да кажа, изстрадана. Сега пълномощията и всичко, което трябва да правим като кметове на кметства, ние ще ги вършиме, нали? Но някак си остава в мене усещането, че Коларово няма да има добро колабориране с общинска администрация от това, което се случи и днес, включително. Никой не дойде да ви посрещне, да ви връчи ключове за кабинета? Никой. Никой, дори секретарката каза, че не е била уведомена, че днес ще встъпвам. Ние сме входирали този път с входящ номер, нали? Разбира се. Да, вече ще водим регистър на това нещо. И така, дори адвоката, така по моя молба беше с мен сутринта. Самия той звъня в общината на двама заместник кметове, на началника канцелария и на секретаря на общината. Двамата заместник кметове казаха, че не са уведомени за това нещо, въпреки че ние до кмета Бръчко сме изпратили, нали? Но след като евентуално той не може, предполагам, че има налични кадри, които могат да извършат това. Иво Попов не си вдигна телефона. Секретарят на общината каза, че в момента е в оперативка и не е запознат. Не знам. Госпожо Спасова, повечето от вашите колеги внесоха своите докладни. Времето съвсем напредна. Състоя се публичното обсъждане на бюджета. Той ще влиза в комисии, ще се гласува. Все пак ще внесете ли някаква докладна? Имате ли представа от миналогодишната, която е пред вас? Какво е изпълнено тук на територията на село Коларово? Ами, представа нямам, в смисъл нямам реална представа, поради проста причина, че чисто документално при мене няма абсолютно никакви документи за изминалия период, в който не съм била. Сега, доколкото е видно, улица Христо Смирненски е с настилка. Изисквали сме тези документи, но просто не мога да гадая. Хубаво е, нали, ако някой благоволи да дойде, да ми ги връчи, да ги разгледам и след това и аз така да имам един по-компетентен поглед върху това, пък и хората, като ме питат, нали, то това е най-важното, да можем да им даваме адекватните и верни отговори. Заместника, който е бил преди мене, все още, нали, нямам налично черно на бяло да кажа кой е бил, въпреки че и такъв документ трябва да ми се предостави. Нали, от кой поемам щафетата. Може и да е писал докладна, може и да е правил проекто предложение. Но и това няма как да го разбера. И въпреки всичко, в понеделник смятам да представя мое проекто предложение. Ако някой преди това добросъвестно го е свършил, ще му благодаря. И евентуално пък ще се зарадвам, ако погледа ни върху развитието и нуждите на Коларово си съвпада. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.